Също с 3 на 0 срещу Монтана. А днес двете промени, които Илиан Илиев предприема. Включват прибавянето към стартовия списък на Ясин Елхаруби. Никола Попов. Юргачевич изпраща топката пред наказателното поле. Там Франсис Наре надигран. Димо Бакалов с едно докосване. Топката е върната към Александър Александров. Веднага преса на Локо Пловдив. Свежия Айменсо да тръгна да пресира. А сега Франсис Наре. Стевица Кузмаровски да измъкнат нещо от тази среща и да не отиват в дома на шампионите са само точка след 3 изиграни двубоя. Сега обаче Монтана трябва да се защити. Мартин Райнов към Бирсен Кара. В миналия двубой Костадин Дяков бе титуляр. От другата страна обаче на защитата, от ляво, сега ще действа най-вероятно по десния фланг вместо Шого. Универсален футболист Костадин Дяков. Може да играе навсякъде в защита и навсякъде в халфовата линия. Пред тях с 28 номер Маркиниус, на единия фланг е Петър Атанасов, 10 номер от другата страна Иван Иванов с 21 номер и на върха на нападението с 20. Ясин Амрауица блокира центрирането на Андреас Васев, след като бе продолян на 3 пъти. Последната промяна в редиците на гостите ще бъде включването на Димо Бакалов. Преди това обаче центриране на първи. Бакари. Имаше нещастието преди 2 години, Емил Михайлов, ще си спомните. Да изпадне от първото ниво на българския футбол, тогава наречено А-група. Носеше цветовете на Марик, тогава е Емил Михайлов, след това се подвизаваше в етър. А днес двете промени, които Илиан Илиев предприема. Включват прибавянето към стартовия списък на Ясин Елхаруби. Цветков. Е оставен сред резервите. И то само няколко дни, след като има, ето че тази цел е предсрочно изпълнена. Добро центриране и това автогол! В 47-та минута. 66 минути, след като нямаха в предишните 180. Ето върху това Монтана може да надгради. Страхотни действия в защита на Ясин Амрауи срещу Андреас Васев. Марчев. Умар Баев. Има, ето че тази цел е предсрочно изпълнена. Добро центриране и това автогол. В 47-та минута. А днес двете промени, които Илиан Илиев предприема. Включват прибавянето към стартовия списък на Ясин Елхаруби. Към това и очертаващата се суха мрежа за Локомотив Пловдив. Какъв дебют, макар и в приятелски матч само за този тим. Сега тази преса липсва. Амрауи. Карагерен. Остави Бирсентите. Сега обаче денят принадлежи на Локомотив Пловдив. Ясин Амрауи. Пусна. Някаква контузия ли как? Да, имаше травма в рамото, но ще проучим въпроса, ще видим колко сериозен е проблемът, дано да не е. Те вече са готови да влезете да помагат на отбора с каквото могат. Това ли са по-настоящем тези, които най-много блестят за отбора до 19 години? Има тези, и още деца, има сега. И още деца, но днес Илиан Илиев е преценил, че има нужда от тези момчета на тези постове и затова те са повикани. Сердеров. Райнов. Амрауи. Дани Кики, отлично самочувствие и демонстрация на техника. Сега вече
когато отчетете като фактор пропуска от дуспата на Валери Домовчийски, изобщо всичко говореше за това, че Славия едва ли ще успее да измъкне нещо от този матч. 66 минути, след като нямаха в предишните 180. Ето върху това Монтана може да надгради. Страхотни действия в защита на Ясина Мрауи срещу Андреас Васев. Марчев. Умар Баев. В чудесна форма се намира Венцислав Христов. Между другото, неговия първи гол за тима бе при гостуването на Локомотив Пловдив по-рано през сезона. Тима, ето че тази цел е предсрочно изпълнена. Добро центриране и това автогол. В 47-та минута. А, 5 минути е минималното добавено време на срещата. Амрауи центрира. Мартин Камбуров на месата бе от страна на Александър Цветков и без проблеми Емил Михайлов се намесва. Та днес двете промени, които Илиан Илиев предприема. Включват прибавянето към стартовия списък на Ясин Елхаруби. Бакари. 18 сипана топка в предни позиции. Марек Кузма е надскочен. Но пък и печели нарушение в полза на домакините. Последната промяна в редиците на гостите ще бъде включването на Димо Бакалов. Преди това обаче центриране на първи. А освен него, Дани Златков, Тодор Баланков и Бакари са тези четирима футболисти, които днес получават възможност да стартират сред титулярите, като четирите промени в стартовия състав на Черно море. Колкото път имаше нещастието преди две години, Емил Михайлов, ще си спомните да изпадне от първото ниво на българския футбол, тогава наречено А-група. Носеше цветовете на Марик, тогава е Емил Михайлов, след това се подвизаваше в етър. След като бе продолян на три пъти. Ясина Мрауица блокира центрирането на Андреас Васев. 66 минути, след като нямаха в предишните 180. Ето върху това Монтана може да надгради. Страхотни действия в защита на Ясина Мрауи срещу Андреас Васев. Марчев. Умар Баев. Мартин Райнов. Амрауи Райнов. И отново Ясина Мрауи. Прави се с тук появили се на терена Андреас Васев. Първи Сумар Баев към Мартин Райнов. Пространство пред първи Сумар Баев. Това е футболист, който може да даде доста. Много нестандартен е. Ето го Карагерен. Великолепно се обърна. 2-0 за Локомотив Пловдив. Това може да даде Бирсент Карагерен на Локомотив Пловдив. В миналият двубой Костадин Дяков бе титуляр. От другата страна обаче на защитата, отляво, сега ще действа най-вероятно по десния фланг вместо Шого. Универсален футболист Костадин Дяков. Може да играе навсякъде в защита и навсякъде в халфовата линия. Димо Бакалов. След това Ванчо Траянов върна назад. Още един случай, в който, макар и под натиск, железничарите се справят. Сбърка Ясина Мрауи. От това обаче не проистича чак толкова сериозна опасност за вратата на Локомотив Пловдив. Пред тях с 28 номер Маркиниус, на единия фланг е Петър Атанасов, 10 номер, от другата страна Иван Иванов. С 21 номер и на върха на нападението с 20 Стевица Кузмановски да измъкнат нещо от тази среща и да не отиват в дома на шампионите са само точка след 3 изиграни двубоя. Сега обаче Монтана трябва да се защити. Мартин Райнов към Бирсент Карагерен. Никола Попов. Юргачевич изпраща топката пред наказателното поле. Там Франсис Нарена Дигран. Димо Бакалов с едно докосване. Топката е върната към Александър Александров. Веднага преса на Локо Пловдив. Свежия Айменсо. Да, тръгна да пресира.
а сега Франсис Нарен. Да, днес двете промени, които Илиан Илиев предприема. Включват прибавянето към стартовия списък на Ясин Елхароби.